Почеха да се бият. Кой бе? Печо и Борис почват да се обиждат и се бият. Бели Борис? А? Да, ох, да попитам за плажа как ще го правим. Имаме една идея, да видим дали ще съгласим. Абе, Дънди, попреме ако въркаш, ама не си ли ти господара на крайбрежията по принцип? Зависи какво визираш. Това е огромно бруталитично дончовско пристанище, не си ли го правил ти? До някаква степен да, но основно не. А така ли? Да. Мислях, че си ти. То беше пренаправено преди мен, но аз го пренаправих доста и не си личи как ни го оправих. Добре, ще го измисля. Идеята ни беше дали да бъде с подпорна стена или да има плажна ивица. Значи, вижте, имаш етажче. Етажчето са дискотеките. То мисля, че е 21 метра, нали така? Да. Да, малка крайбрежна улица и дискотеките. И пред етажчето, дирекция запад, дирекция юг, плащчета, които да слизат, нали, оттам до водата плавно, и центъра пристанище. Добре. Диагонала. Добре. Да. Добре. Това е схемата. А, Бели Бори? Ако случайно след привиденията или по време на привиденията се сетите за някакви задачи, ги записвайте там на таблото. Добре. За някакви прости, за да може тези хора, където се събуждат рано, да ги изпълняват. Казаха, че не, този месец имало доста такива изпълнени задачи, като например за картата и така нататък. А картата къде мога да видя? Ето. Зад таблото. А, зад таблото, Бели Бори е факт-арт. Ето. Да. А, много яко. Да, много е... А, това прочим е на, как му се вика, най-детайлната карта. Да, вижда Бели Бори. Тя не е апдейтната, трябва да се апдейт. Да, има някои неща, къде трябва да се апдейтна. Да, няма нужда, няма бърза работа. Иначе, каква ви е идеята, ако можете да се споделите сега, тук като виждаме всичко начертано? Нали, имате черти, само за да виждам откъде започват терасите. Да. Какова цел са направени. А, така. Значи, Бели Бори си представя следното нещо. Тук е най-ниското ниво. Да, първа тераса, втора тераса, трета тераса. Да, първа тераса, да. Частни жилища. Втора тераса, посолства. Така. И трета тераса, 100% ще трябва да махаме и тази планина тук. Няма проблем, вече сме си... Да, големата работа. Големата вече, работа. Вече ще можем да си мерим тинки-уинкитата с тези, а, които не са помагали тук. Точно така. И идеята е... Ето тук, където се върви по пътя, покрай диагоналния път, А в линта къде го става? Паркче. По продължение на пътя, на авенюто. Да, окей. Да. Нали? Добре. А по диагоналния път имаме предвид отстрани на него точно къде? 10 метра. А, не, имам предвид от пътя към стената или от пътя към плажа. Така от да цялото продължение на диагоналния път. Ясно. Добре. И сега, добре. Големия въпрос е, защото то все пак диагоналния път трябва да се качва. Да. Трябва да го направим да се качва. Ами стандартното 4 за 1. А, не. 4 на 5. Между другото, Бели Бори мислеше нещо за тези диагонални пътища. И Бели Бори направи много диагонални пътища и по принцип Бели Бори прави диагоналния път така. Значи. Аха, сещам се. Дали? Айде, обаче. Да. Да. Това също изглежда много яко. И може да изглежда много яко. Особено ако пътя има две платна. И стана ето така. Да. Сетих се за какво говорите. Да. Така че има варианти, които трябва да се разгледат. Имам разминаване по диагонала 5 метра. Което може да означава комбинация от... Къпа и нищо друго. Не са оставени 2 метра за подпорна стена и тераста е 1 метър по-висока, отколкото трябва. Тя е верно 1 метър по-висока. И не са оставени още 2 метра за подпорната стена. Тоест, трябва да се избута 2 метра навътре и се направи метър по-ниско. Едно по-ниско. Ето, това не е толкова голям проблем. Бали Бори се захваща. Няма как, трябва да се направи. Относно станището... Така? Ще направим нещо стил Колоса на Родос. Психопати. Да. Дай да се взема. И ще го направите от бакър, нали? Моля?
Има ли толкова спока? Таско ме пита. И бях силно съм. Има към 50 тона. Ако искате ще го направим. 50 тона. 50 тона какво? Е, ние имаме дончо си много. Чизбъкър или... Бъкърени блокове. Кубични. Полблокове, да. Чекай, няма да стигнат за нищо. Ви трябва и така и така, моли. Има звукач. Точно на този господин. Кой си ти, бе? Добър ден, не се познаваме официално. Лорд Даймонд, бивши император, бив създател на Империада и в момента учелник. Ха-ха-ха-ха-ха, рече Старакс. Трябва да говоря нещо с вас. Добре. Казаха ми, че вие сте главни инженер на този... Един от двамата главни инженери на този великолепен проект. Общо взето, аз не съм добър в строенето, но съм аристократ по порода. Колкото разбрах, този проект ще се разработва за 7 месеца, нали така? Точно така, и... това е втория. Общо взето, това, което мога да предложа е да започна изготвянето на документ, който да обяснява законите на тази велика нова столица. Какви закони, е старец? Това ще е примерен. Преди после ще се свика селско събрание. Все пак трябва някакви закони, господин Белибори, мисля, че се казва. Белибори! Това ще е примерен документ, който ще описва как ще стои административната структура. Ще анархия! Да, искам да видя как описваш анархия. Не мисля, че трябва да е анархия, господин Белибори. Имам изграден план. Той пушар познаваш ли го, морски? Лорд Даймонд ли? Аз също го познавам. Пише доста истории. Трябва да го запознаем с другия старец и да им направим старчески дом. Познаваме се. О, Бели! Здравейте, рано се ви видя, добре дошли! Почваме да действаме големите работи! Действаме още с идването на Афанаха! Не, това е! Няма шаване! Така е! Разтоварвайте, тук става мармалада! Белебори! Разбра, че сте го търсили! О, да, търся ви! Така. Какво да правим? Склона на планината да... Тераформирайте го, да. Колко напред е да излиза? Колко не повече от 10. Не повече от 10. Така съм го мерил. Какво 10, бе? 10 метра напред максимум. Тоест 3, 6... до тук максимум трябва да слиза. Много стръмен трябва. 11 метров наказателен удар. Какво стане? Надага. И другото е с онази долинка, как го правим? Да изкопаем до една планина или да се... така е окей за сега. После мога да го променим винаги. Значи чакайте, там не се пипа терена, не се пипа терена. Да. Добре, само тази планина. Да. Чухте го, момчета, 10 метра от планината можете да правите склона. Стръмен трябва. Okay. Но не е да е отвесен. Проблема е, че аз съм строител. Няма значение, това не е за строител, това тук мога да поставиш. Добре, аз мърдам. А може да дойш на пристанището, да видиш каква ми е идеята. Тук където са тия двата диагонални пътя, си мислех дали надолу, ето от тук, не могат докато слизат надолу да се слеят в един и де факто самото пристанище да продължава по средата, където е на това нещо. Да бе, мога да го направя като мост да минава над това тука. Как ти се струва? Да, идеята ми бе... къде ще свършва този мост? На пристанището! Добре, може и така. Мен идеята ми беше по тая черта, където от пръст ще бъде главния кей. Оттам ще теглиме диагонал към всяка от колоните за малки кейчета, така където да паркират лодките. Абе, мога да го... Тук се продължава, минава отгоре над това тука и си отида директно на пристанището. Добре, аз ще го правя на височината, която е на това отдолу тук. Добре. Ивицата е готова. Направи първо моста и след това... Направи кея и ще направя моста. Да, и след това моста, да. Е, сега след малко го почваме. Добре. Сега. Да се увиде вътре. Свършихме там. Чакай. Подпорните стени да се правят. Има ли дизайн? Избрали се дизайн. Значи, това ще е Белибори. Опа, Белибори. Да, обаче няма нужда да се бута, директно камъните могат да дойдат първото тука. Разбирате ли? Тоест трябва да се издължи с едно. Не. Директно слагаш камъните на първото, дърветата на второто и на третото само бутоните и вратичките. Да, точно това казах, че това дървото ще дойде на второто. Уху. И сега въпроса има ли как да се махнат тия бутони и вратички?
Защо да се махат? Ми, за да не става три. Почеха да се бият. Кой бе? Еги, Печо и Борис почват да се обиждат и се бият. Скандали! Бури, Бури, къде, помагай, че, помагай. Нема да посягаш на ясно ли тебе? Е, мърши, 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 нема да бие тебе, Лекон. Каква е драмата? Каква е драмата? Ей, това момче с бронята е превъзбудено. Той е винаги превъзбуден. Той ме уби веднъж, аз го уби веднъж. Кажи защо те уби, кажаре, кажи защо те уби. Защо ме уби, аз не знам защо ме уби. Защото и далече е, далече от личното пространство, защото ще има леви ръце тук и за двамата. Той се приближава. Аз се опитам да проведа разговор, той идва и бе удра и ще го тръгвам да го стрелям на ушки, той вика, аре, не, къде ми жената? Къде да говоря с нея, ти идваш и ми викаш на глата, не мога проведа ни... Той му краде жената. Абе, схема Джиев, толкова ли нямаш доверие на жена си? Не, то не е до това, той си качва на главата, без тя да иска. Тя жена му обикаля при всеки, това не е ясно. Мисля, при цял беше... Emotional damage! Като цял вече му го върнах, тъй че е огът. Петя, ти някакви претенции имаш ли? Я претенци, че му го... Айде, нема да кажа. Абе, стига глупости, бе. Може да си решите проблемите в турнира по сумо на 100 троял. Слагам броните, бе. Ти от ли си, бе? Бели Борис също ще дигаш шум там. Айде, слагам броните. Докато сте тук, искате ли да ви попитам дали някой иска да закупи картина? Брат. Нема кой да я плати. Искам аз. Аз искам. Не мога да взимай. Не бе, после ще те съдат. Разчитам, че сте спокойни вече. Аз съм спокойна, ма той не е. Ой, така ще ни забласък. Ако ми дарисуваш, Азис. Ако ми дарисуваш, Азис. Какво правите, бе? Грифери. Кой се бие, бе? Уния двамата. Уния два. Клинч, клинч. Айде, отвори му главата, щупи му капачките, намушкай го. Айде, Петю, давай! Дайте се! Не, малко път си тъйни срещу мене. Внимай, ще пръсне всеки момент. Ой! Ескалира, ескалира! Ето го, ето! Давай! Нокаутирай го! Айде, Петю, посик да! Айде! Дайте им терен, дайте им терен! Дай! На Борис му потемоха за полите! Отдръпнете се! Има черва! Чупи му зъбите! Отвори му главата, чупи му капачките, намушкай го! Давай, Петю, давай! Направи си гърдан от зъбите му! Макар го да си гърдан от зъбите! Дуй! Изяз го! Натегай, натегай! Ритай го в съобедите! Сега нямаш златни ябълки! Нямаш златни ябълки! Май се бият на slow motion за мен! Дайте назад, дайте назад! Скъси, бе, кой си питам! Изсипи го! Давай, Петю! Открати жена му! Кръксва. Не га искам. Жена му ходи при всички. Наредете я на Хонда! На Civic 6-та купе! Оцелете се, не оцелете се! Жена му е най-старата професия! На кючекса, ба се бя. От коя да ме бъдеш по Разбивам утрите! Щупи го от боже. Давай, черен! Вече искаш му да бъдва, ако го удавиш и се на инка чека мъртъв. Стойте на разстояние, че ако ви шибнат всички ще погинете. Сега се събужда би определено нямам никаква идея какво се случва да гледам боя, гледам боя. Виждаме Петю срещу близка куподжийски феноменален двубой, сега да гледаме Тайсън Фюри и Кличко. Двамата се сбрадва и се щит, Петю има малко превъз на 10 метри. Ето че Боби бъчвата прави мечтата на живота си. И всичко ескалира. Победа! Кой ми каза това? Мръсна смърт! Ремач! Ремач! Едва ме държат! Какво са циганите? Едва ме държат тук 5 човека! Без биско и без биско и без биско! Значи, консула ни мода е такъв... Биско, че изблиско! Айде! Това как се дойде там, бе? Ама има едно нещо. Не ме питаме, чакай. Да, ще бъдеш брат. Добре, спирате ли да се биете? Ти не каза. Да, да, да. Давайте да се правят подпорните стени и пътищата. Кого би на работа? Всички на работа, подпорни стени и пътищата. Ей, това е парни студио иска. Може, аз ми се кажа да ти я фърля, докато се биеш. Нещо другия път. Добра работа, Петю. Ма ти нямаш. Разрешите конфликта. Коя подпорна стена избираме? Всичките! Е тази! Коя дървена? Тази? Да, обаче не вграждаш камъка навътре, а го изкарваш да е след това, т.е. първия и втория.
Тоест... Аха, да. Да, разбраме, нали? На място на камък. Да. Значи, камък, дърво. Окей, точно добре. Така. И, принципно, където се налагаше, махаме копчетата и тея. Добре. Ако се налага, май не се налага. Добре. Знаеш ли, дойде ми една много готина идея, даже две. Искаш ли ти кажа? Бели бъде суша. Значи, първото е да направим изкуствени дървета в тип палми. Високи около 15-20 метра и да са по плажа, по около пътищата и да има само палми. Uh-huh. А другата е да направим някои от пещерите, да направим една голяма пещера с река вътре и да входа на пещерата да има една статуя, която държи прямо нещо в сиво на столицата. Ще изберем. Може, Петю, но това са много такива за напред детайли. Първо, за да можем да ги правим тях, трябва да построим града. Града се състои основно от няколко неща. Пристанище, пътища, сгради и административни сгради. Административните сгради са големи. Най-вероятно къщите, частните имоти, посолствата и търговската зона ще бъдат по-бързи. Добре. Но приоритета в момента, Петю, е да се направят пътищата. Татко, Бори! Няма боля. Ядем лъжи, с камъка всички аз съм да правим. Вижте, всички имате феноменални идеи. Биско, я направи едно табло с феноменални идеи. Абе, вижте, аз съм написал за предложение. Абе, никой не гледа. Абе. Как да ти обясня, че това е супер ниско приоритетно в момента? Абе, чуй феноменална идеята. Добре, слушам. Искам си статуята на Исус в Рио. Така. Си да правим горе в планината две, да взем си Арес от камък. Може. Абе, айде. Но след като е готов града. Виско. Бори, Буков много гадно, че измъчва коня. Как? Хвърля му златни ябълки, пък не ще да му ги даде. И конят се опитва да избяга, за да изде ябълката. Ти коня ли ще баваш, помяр? Ело с мен. Ело с мен, а не те връзвам. Ело с мен. Кой бе? Абе ти бе! Върви към коня бе! Върви към коня бе! Айде, Буков. Дай му златна ябълка. Кой да му дам? Златна ябълка. Де да намера? Абе, знаеш коя златна ябълка? Не, ти е специален коня бе, аз съм махни тука. Е, са си ева майката. Е, ти тако искаш, ама. Дай му златна ябълка на коня. Как ще се баш с коня? Дай си ви златната ябълка на Ареза. Ето, Зевс бе. А, да, верно. Дайте на коня ябълката. Морския казва, че се баваш с коня. Морския го духа. А, така. Значи, морския, ако пак правим изерия, ще ми кажеш бели кон е принцеса. Нищо, че е черен. Мога ли да ви питам едно нещо? Ако видите. Има ли сухоземен път от тук до Златната кирка? Технически има. Откъде трябва мина? Е, тук трябва да излезеш от горния път. Така? Само направо следиш брега и ще стигнеш на магистралата между Александрия и Олимп. Хващаш е тази магистрала. Излизаш в Атланта, минаш през Атланта, тръгваш към Каменград. Тръгваш на север. Да. Към Ванила, стигаш моста за Гинци, от Гинци хващаш брега през Тресавищата, жилищния мост към Кимера, оттам на север към Днептър и от Днептър има вече път до Кирк. Абе, ти по-висок ли си от мене? Едва ли. Явам след да се премерим. Не ми се слиза. Не, след да се премерим. Аре бе, не храни майко мала. Дебе. Папа. Бели, останали ли сме с... плана или сме по-напред? Ами, абсолютно по-план сме. Искал! Има ли шанс да направим примерно половин ден почивка и да съберем всички, да направим една криеница и някой да се... Аз съм съгласен. Дай да се скрием някой да ни гледа. Макар че то много няма къде да се крие в момента. Дайте да направим първо, ако искате къде да се крие. Дайте да се направи един склад. Между другото ще е хубаво да... Значи, като се довършат сега пътищата, трябва да фана Петю, да видим някои паркове къде трябва да се направи. Трябва да се направи моста и през това време ще оставим началниците да преценят къде какво ще има. Това е много важно, защото моите подозрения са, че тази гора на север ще трябва да се маха. Малко така изглежда. Града прилича малко да кирка от тук. Каменна на кирка! На лък мен ми прилича много. Да, на мен ми прилича на лък. Мене ми се изглежда червен. Бели лък! И е бряг. Прилича на странно летище. И като лък. Червен бряг.
Федоберално. Абе, на мен ми мята на пръв ъгъл, аз не знам... Валхала! Не. Каристо! Дружба е окей. Моргана! Това водопад ли ще има тука? Моргана! Кажи! Какъв водопад? Това за малко! Ей, прилича на някакво такова за водопад място. Не, това пристанището. Много какво ли е? Абе, Конрад... планината ли? Нямам идея какво ще става там. Това ще оставим... Сериозно ли? Статуи. Ей, тия строителите до мене, кимерските, да го... Моля да питам кой е картограф? Пълно е с картограф. Моли някой само да фане тази картата да оправи тук, че този пиксел ми бърка в задния джоб. И ти можеш. А, супер. Само не може да правиш карта. Няма време. Всички тука. Жара. Всички вие сте... Да, тук. Всички вие сте екипа по местене на складовете. Сега съвсем скоро фасадата, първи етаж ще бъде готов и ще могат да се наслагат съндъците, за да започне се мести цялото нещо. Така че имайте готовност. Абсолютно всичко, с изключение тук на етия работи и картата, целият катун да се измести. Защото когато катуна се измести, може да обособим парка тука и когато парка се обособи, а тези работи също трябва да се махнат. Когато парка се обособи, започваме да правим големите фасади на жилищните сгради тука. Ако започнем днеска да правим фасадите на жилищните сгради, сме официално един месец пред план. Пощадай готов. Но f***вай. Айде, петилетката за 4 години. Направо за 3. Окей, добре. Какво ще има по този площад? Ами, сгради, поправите линии, пътищата или може да го направим като паркче. А пазарче? Да, и пазарче също е вариант. Пазарче добър вариант ли? Да. Според мен е да. Тоест, примерно, чайте една секунда, да речем от тука, да тръгнат едни алейки, така, и по тях да има сергийки и тука да има сергийки. Ферънф? Точно така, като на площада може да има фонтан или статуя. Идеално, добре. Тоест, площада, фонтан или статуя и тука, примерно, сергии по площада и по полукръглите места сергийки. Точно така, да. Добре, тия странични лъчи, колко метра? Вие преценете, вие правите пътища. Да се свързат, предполагам, с тези, които са в дясно пътища. Три. Няма ли да по-добре три? Да, ще го направим, ама... Не за широчина, за дължина. 25 на 25. Ако една сергия е 5 на 5 метра, искаме да сложим 4 сергии. 5 по 4 плюс 1 отстояние, 6 по 4, 24. Да, може. И след това за Войче и натам. Така че да има глава сергийка. Дай, дай, дай. Дайте на дебелия.